Добре дошли в легенди край огъня. Тук, край въображаемия пламък, ще ви пренасям в светове на магия, приключения и незабравими герои. Ще чуете истории, в които сенки и светлина се борят, където храбростта често се крие в най-неочакваните сърца. А сега отпуснете се, затворете очи и позволете на огъня на легендите да ви води. Глава първа. Магьосникът, който почти не беше магьосник. Представи си свят, който не е като нашия. Не е кръгъл и син, увит в облаци, а е плосък като огромна чиния, лежаща върху гърбовете на 4 колосални слона. А тези слонове от своя страна стоят върху черупката на гигантска костенурка, която бавно плува през безкрайното пространство. Това е светът на диска. Място, където магията е не просто приказка, а самата тъкан на съществуването. В този свят, в най-необикновения град Ангхморпорг, живееше един магьосник. Или поне той така твърдеше. Името му бе Ринсуинт. Той носеше дълга червена роба, повехтяла от дъжд и прах, и шапка с надпис «Магьосник», написан малко накриво, защото мястото на буквите било ограничено. В очите му винаги светеше онзи израз, който човек има, когато току-що е избягал от нещо много опасно или когато очаква всеки момент да се случи ново бедствие. Ринсуинт имаше проблем. Той почти не знаеше магия. Беше учил в университета по невидими изкуства, но по време на обучение нещо се объркало. В ума му се беше настанило заклинание, древно и толкова силно, че дори най-старите магьосници го шепнеха само в легендите. Никой не знаеше какво прави то. Най-лошото бе, че ако Ринсуинт се опиташе да научи друго заклинание, загадъчното чудовище в съзнанието му го изгаряше и прогонваше. Така той си остана магьосник без магии, само с една, която не смееше да произнесе. И ето, че в този град пристигна необичаен гост – турист. Никой в Ангхморпорг не беше виждал турист преди. Никой дори не знаеше какво точно значи турист. Но този човек се наричаше Двуцветко и носеше усмивка. Толкова широка и наивна, че можеше да разтопи и най-закоравелия измамник. Беше облечен в ярки дрехи, които блестяха на слънцето, и носеше странно малко куфарче с крака. Съндък, който тичаше след него като куче, потропвайки с десетки дървени крачета. «Господине», каза Двуцветко на първия срещнат просек, «бих искал да видя чудесата на вашия град». Просекът го изгледа с очи, в които се четеше повече глад, отколкото любопитство, и побягна. Никой нормален човек не се усмихваше така в Ангхморпорг, освен ако не беше обезумял. Двуцветко обаче имаше един навик – да задава въпроси и да плаща щедро на всеки, който му отговаряше. Така бързо си спечели репутация на човек, когото е много изгодно да срещнеш. И именно тогава съдбата, която обичаше да се шегува с Ринсуинт, реши да ги събере. Магьосникът беше седнал в една мрачна кръчма, когато вратата се отвори и вътре влезе Двуцветко, с усмивката си и с съндъчето, което почукваше по дъските. «Добър вечер!» извика той радостно. «Търся водач. Някой, който да ми покаже чудесата на града». Ринсуинт, който до този момент се беше опитвал да остане незабелязан, усети как съдбата отново се смее над него. «О, не!» прошепна той. «Точно това ми трябваше». Но Двуцветко вече се беше приближил. «Вие изглеждате като учен човек», каза той, «с шапка и всичко останало. Вие сте магьосник, нали?» «Ами, да», излъга Ринсуинт с половин уста. «Магьосник съм». «Чудесно!» възкликна Двуцветко. «Значи вие ще бъдете моят водач. Ще ми покажете чудеса и приключения». «О, не, не, не», опита се да възрази Ринсуинт. «Аз не се занимавам с приключения». Но беше твърде късно. На масата вече стоеше малка купчинка златни монети. Повече пари, отколкото Ринсуинт бе виждал през целия си живот. «Това е за вас», каза Двуцветко, сякаш раздаваше дребни медници. «Стига ли?» Очите на Ринсуинт блеснаха. Разумът му крещеше, че ще бъде бедствие, но бедността му извика по-силно. Добре», каза той. «Аз ще ви покажа града. Но само най-безопасните места, разбирате ли?» Двуцветко кимна с такава искреност, че магьосникът вече се чувстваше като измамник. Но съдбата не бе приключила с шегата си. В кръчмата имаше и други хора. Такива, които виждаха блестящото злато и наивния усмихнат чужденец. Очите им проблясваха като ножове в тъмното. «Гледай го, новият богатак», прошепна един крадец. «Смешникът и неговото съндъче». «Ще го следим», отвърна друг. А онзи магьосник. Той изглежда слаб. Няма да им пречи. Ринсуинт, който имаше уши, свикнали да долавят опасност, чу шепота. Усети студ по гръбнака си. Знаеше, че още преди да изгрее утрото, те вече няма да са просто водач и турист. Щеше да започне нещо много по-голямо. Той се наведе към Двуцветко и прошепна. «Трябва веднага да тръгваме». «Но защо?» попита туристът с усмивка. «Нощта е толкова мила». «Мила?»
Изхриптя Ринсуинт. Тук, приятелю, нощта е мястото, където хората изчезват. Двамата излязоха от кръчмата, а зад тях десетки очи проследиха всяко тяхно движение. В тъмните улички на Ангхморпорг вече се точеше примка. И така започна тяхното пътешествие с магьосник без магии, турист с злато и усмивка. И едно съндъче, което потропваше с дървените си крачета по кълдърама. А някъде далеч над тях, в тъмнината на космоса, древната костенурка продължаваше своя път. Но съдбата се усмихваше. Защото тази среща бе само първата брънка от верига, която щеше да разтърси целия диск. И докато Ринсуинт поглеждаше през рамо към сенките, които се приближаваха, той си даде сметка за нещо ужасяващо. Няма връщане назад. Глава 2. Когато градът показва зъби. Мъглата над кълдърама беше като дим от разлят котел. По покривите се плъзгаха сенки, а по уличките тихо трептяха лампи, които светеха така, сякаш се страхуват от собствената си светлина. Ринсуинт хвана Двуцветко за ръкава и зашепна през зъби. Не гледай назад. Не спирай. И най-вече не се усмихвай толкова. Но защо? Удиви се Двуцветко. Аз просто обичам да съм тук. Тук обикновено никой не обича никого. Пресече го магьосникът. Най-малко хората, които имат пари и стрелкащи се очи по раменете. Съндъкът затропа след тях като куче, което е научило нова игра, само че тази игра включваше скърцането на масивен капак и редици от блестящи дървени зъби. На другия край на улицата вървяха няколко фигури, които изобщо не бързаха. Те нямаха нужда. Ангхморпорг беше като кошер. Ако някой не бърза, това значи, че мисли как да улови онзи, който бърза. Виж, каза Двуцветко, спирайки се пред една тъмна витрина, в която още блещукаха отраженията на лампите. Това сигурно е магазинище за чудеса. Може да има карти, сувенири. Това е заложна къща и съска Ринсуинт. Тук чудесата се залавят за гърлото и се продават за жълти метални кръгчета. Една сянка се отдели от стената и се плъзна към тях. Ринсуинт не я видя, но съндъкът я усети. Капакът му щракна съвсем леко, като предупредителен смях. Сянката протегна ръка към пояса на Двуцветко, където звънтяха монети. В следващия миг капакът се отвори, в дъските му се показаха два реда тъмни зъби и въздухът бръкна в себе си, за да не види какво става. После капакът се затвори с доволно примижване. О, не! Прошепна Двуцветко. Надявам се, че не беше болезнено. За кого? Попита Ринсуинт, който не искаше да знае отговора. Движи. Те завиха към по-оживена улица, където глъчката от пазара се носеше като топла пара. Миришеше на препечен хляб, на изсушени билки и на онова неопределимо ухание, което носи всеки порт. Смес от смола, надежда и разочарование. На кръстопътя стоеше табела, на която някой бе надраскал неприлична рисунка върху думата «Добре дошли». Това беше възможно най-точното описание на градската гостоприемност. И защо всички ме гледат така? Попита Двуцветко с деликатно любопитство. Сякаш съм чудо. Те гледат златото, отвърна Ринсуинт. А златото гледа тях. Обикновено печели онзи, който първи мигне. Над покривите небето потръпна, сякаш невидима ръка го изтупа от прах. Слаб блясък премина, за миг застина в нищото и изчезна. Ринсуинт го видя с крайчеца на окото и усети познатия студ в тила. Магията се раздвижваше като звяр, който се събужда. О, чудесно, промълви той. Точно сега. Нещо се случва, нали? Тихо попита Двуцветко. Само небето пробва нов цвят, каза Ринсуинт, но гласа му издаде, че не вярва на собствените си шеги. И зад тях се чу свирка. Не онази, която използва стражата, защото стражата предпочиташе да не се меси, а свирката на ловци, които си дават знак. Тъмните фигури се струпаха по-близо. Ринсуинт дръпна Двуцветко в една странична уличка, която миришеше на мокър камък и старо мастило. По стените се провисваха пране и обещания. Ами ако им се усмихна, предложи туристът. Понякога усмивката прави чудеса. Да, като това да те пребият по-меко, отвърна магьосникът. Наведи глава. Двамата се шмугнаха под арка, минаха край двор, където в шадраван без вода беше надраскано сърце с нож, и стигнаха до малка врата, която Ринсуинт познаваше. Той почука по особен начин. Нищо. Почука пак. Вратата остана глуха. Старият ключар изчезна, прошепна той. Или не желая да ни познае. Може би е на пътешествие. Обнадежди го Двуцветко. Ако е пътешествие към онзи град, където всички са мъртви, да, каза Ринсуинт и прехапа устни. Назад. Но назад вече нямаше. От арката се чуха стъпки и шепот. Сенки се отделиха и обградиха тримата. Двамата хора и едно съндъче, което застана пред господаря си като вярно куче и внимателно постави всички крачета в боен строй. Вечерна разходка, обади се най-едрата сянка с глас,
като изтъркан камък. Някой можеше да се загуби. Ние вече сме загубени, отвърна Ринсуинт. Родени сме загубени. Така че пътят е ясен. Само че този път минава през нашите джобове и сумтя онзи. И през онова малкото с крака. Това е съндъкът, каза Двуцветко дружелюбно. Той е чувствителен, знаете ли. О, ще го почувстваме. Ухили се сянката и нож проблясна. Тогава се случи нещо странно. Въздухът над главите им потрепери и тихо бръмчене, като далечен рой пчели, се спусна от висините. Запази се за миг, после като че ли невидим паяк издърпа нишка светлина от нищото и я опъна между стените. Ринсуинт почувства как онова древно нещо в ума му се размърда, като спящ дракон, който отваря едно око. Не сега. Простена той, но магията не се интересуваше от молби. Тя имаше своите грижи. Свистене, едно единствено, и светлината падна като вуал. Съндъкът щракна, но не успя да ухапе колкото искаше, защото земята под краката им се хлъзна. Камъните се превърнаха в гладка, почти топла повърхност, която леко се наклони. Светът, който разбираше правилата си, се отдръпна като изненадан котарак. «Хей!» извика Двуцветко и протегна ръка. «Не я пускай!» изрева Ринсуинт. Но ръката вече се плъзгаше. Невидимият наклон ги изстреля напред и нагоре, после надолу и встрани, а накрая в тишина. Миризмата на град, на дим и дребни грехове изчезна. Нямаше нищо, освен прохладен вятър и далечен шум на листа, които поздравяват нови пристигащи. Когато двамата паднаха върху мек мъх, който пружинира с въздишка. Съндъкът се дрънна в съседство и се разтресе възмутено, сякаш някой го беше дърпал за дръжките. Над тях светлината на небето беше друга, по-чиста, по-дълбока, като вода в кладенец, в който са пуснати звезди. «Къде сме?» прошепна Двуцветко, като че ли гората можеше да се обиди от висок глас. «Ако трябва да съдя по това, че не ни режат пътищата с ножове», отвърна Ринсуинт, «значи сме на по-добро място. За сега». Той се изправи, отупа робата си и внимателно потупа шапката, сякаш тя можеше да му каже нещо полезно. Въздухът носеше мирис на смола и свежи гъби и на още нещо, на стара магия, покрита с мъх и търпение. «Това беше невероятно», възкликна Двуцветко. «Точно такава атракция очаквах от вашия град». «Това не беше атракция», издиша магьосникът. «Това беше предупреждение». Някъде в далечината се чу тътнеж, който не беше от гръм. По-скоро от огромно сърце, което бие много бавно. Ринсуинт потръпна. Небето пак потрепна. В него се появи отражение, което не беше нито слънце, нито луна. Беше нещо червеникаво, което се приближаваше, точно както неприятностите винаги се приближават към него. «Хайде», каза той, «трябва да намерим хора. Или поне нещо, което не иска да ни изяде веднага». Гората ги прие без възражение. Те вървяха по пътека, която сякаш се измисляше пред тях, корени се отдръпваха, листа се разтваряха, а съндъкът следваше на крачка, оставяйки дребни, точни отпечатъци. Понякога капакът му тихо щракаше, все едно си те наникаше. Птици ги изгледаха от клоните и решиха, че това е твърде странно за песен. «Ринсуинт», обади се след малко Двуцветко. «Онова в небето. Нормално ли е?» «Нищо в моя живот не е нормално», каза магьосникът. «Това ме държи жив». «Значи живи сме», заключи туристът с щастлива усмивка. «За сега», повтори Ринсуинт. Пътеката изведе тримата до полянка. В нея стоеше кръг от каменни стълбове, високи като мълчаливи стражи. Върху камъните имаше изрязани знаци, спирали, пречупени линии и странни дупчици, които приличаха на очи. Под краката им земята леко вибрираше, сякаш някой далечен ковач удря по ковадло, направено от небе. «О, това трябва да е древен паметник», прошепна Двуцветко, очите му блеснаха. «Трябва да го снимам». «О, нямам средство». «Ще го запомня». «Аз пък ще го забравя», промърмори Ринсуинт. «Ако може». От сенките край каменния кръг се появиха фигури в роби с качулки. Движеха се в един и същ ритъм, като хора, които са репетирали това много, много пъти. В центъра на кръга, върху плосък камък, лежеше млада жена със светли очи и коса като житен сноп. Беше вързана с въжета, които сякаш се движеха сами, също като лозови пръчки, когато наоколо няма вятър. «О», каза Двуцветко, представление. Ритуал поправи го Ринсуинт. От онези, които завършват с въздишки и мълчание. Един от хората в роби вдигна ръце. По камъните пробяга светлина, мънички искри подпътуваха от знак към знак, сякаш каменният кръг бе голям, стар уред, който се включва след дълго чакане. Въздухът миришеше на мокър гранит и на грешно подредени заклинания. Ринсуинт усети как заклинанието в ума му отново се разбърква, като риба, която не иска да стои в плитко. «Трябва да спрем това», каза той, сам се изненада колко твърд бе гласът му. «Но как?»
Двуцветко се озърна безпомощно. Не изглеждат в настроение за разговор. Не са, призна Ринсуинт. И точно това е проблемът с хората, които са сигурни в правилността си. Робите запяха. Песента им не беше от онези, които искаш да слушаш край огнище. Беше равна, студена, цифрена песен, без ноти, песен на изчисления и камъни. Каменният кръг бръмна, земята потръпна. Жената на камъка вдигна очи. Те не бяха пълни със страх, по-скоро с яд и с малко скука, както когато някой ти казва, че така е редно, а ти знаеш, че не е. Ей, извика Двуцветко, защото неговият свят се решаваше с думи и хартия. Простете, но това частно събитие ли е? Песента се прекъсна за миг. Няколко качулки се извърнаха. Една ръка посочи на трапниците. Глас, който би могъл да принадлежи на най-стария от камъните, рече: напуснете кръга. Чужди стъпки носят шум. Ние сме туристи, каза Двуцветко с сияеща искреност. Носим само възхищение. А аз нося само лоши решения, добави Ринсуинт и се подготви да бяга. Качулката не се впечатли. Кръгът изчислява. Жертвата е съгласна. Пътят трябва да се отвори. Съгласна ли си? Извика Ринсуинт към жената. Съгласна съм, че ме завлякоха. Отвърна тя с ясно и твърдо произношение. И че имат нужда от урок. Ринсуинт въздъхна. Не обичаше уроци. Обикновено свършваха с синини. Добре, каза той на Двуцветко. Ще отидеш там, ще отвлечеш вниманието им с любезности, аз ще. Ще измисля нещо. Какво? Ще разбера, когато се проваля, увери го магьосникът. Двуцветко пристъпи напред с вежлива усмивка, като човек, който влиза в чужд дом с подарък. Ринсуинт извади от робата си единственото, което имаше – дрезгаво чувство за хумор и камъче. Погледна към съндъка. Той отвори капака си на пръст и изплю малко дървено стърготино, с което означи готовност. На 3 прошепна Ринсуинт. Или на някакво друго магическо число. Каквото и да е. Просто сега. Качулките вдигнаха ръце. Светлината върху камъните се засили, бръмченето стана като тътен на приближаващ водопад. Жената стисна зъби, въжетата около нея се опънаха като струни. В небето, точно над кръга, червеникавото петно пулсира, сякаш чуканът на някой гигант се канеше да удари света. Ринсуинт направи крачка. Двуцветко отвори уста, за да каже нещо от онези свои любезни думи. Съндъкът щракна. Каменният кръг изсъска. И тогава, без никакво предупреждение, горският въздух се разкъса и от цепнатината излезе нечие присъствие, древно като първия страх. Гласът на най-стария камък се изви. Вратата се отваря. А Ринсуинт разбра, че няма повече време за планове. Само за действия. И че след следващия миг или ще бъдат спасители, или следващата жертва. Глава 3. Вратата между светове. Въздухът в кръга се наелектризира. Косите на Ринсуинт щръкнаха като на оплашена котка, а в корема му се завъртя онова познато чувство, че пак е попаднал в нещо, което няма да свърши добре. Червеникавото петно в небето пулсираше все по-близо. То не беше просто светлина, беше дупка, пробита в самото пространство. През нея сякаш надничаше око, но не човешко, а безкрайно по-голямо и безразлично. Това не е просто ритуал, изсъска Ринсуинт. Това е покана. Качулките се бяха строили около камъните и запяваха по-високо. Гласовете им бучаха, сякаш самата земя пееше заедно с тях. Въжета около момичето се стегнаха и тя изстена, но очите й горяха не със страх, а със съпротива. Спрете, извика Двуцветко, стъпвайки напред с ръце, разперени като човек, който иска да прегърне всички. Това е против правилата на доброто обслужване. Няколко качулки спряха за миг, объркани от думите му, но после извадиха ножове, чието острията пробляснаха в магическата светлина. Съндъкът щракна. Изведнъж от него изскочиха десетки крачета и той се хвърли напред с такава ярост, че камъните издрънчаха. Един от мъжете в роба изписка, когато капакът се затвори върху крака му и го издърпа навътре. Сега, извика Ринсуинт и хвърли камъчето си. Разбира се, то не направи нищо друго, освен да отскочи от един камък и да падне в тревата. Проклятие! Но понякога светът има странно чувство за хумор. Камъчето се удари в знак, който точно в този момент пулсираше най-силно. Знакът избухна със светкавица и пламъкът се разля по цялата каменна окръжност. Качулките изкрещяха, някои от изненада, други от болка. Въжета около момичето се отпуснаха. Тя се изправи рязко, грабна първия нож, който успя да стигне, и застана редом до Двуцветко. Благодаря, каза тя с глас, който звучеше повече като команда, отколкото като благодарност. Сега да довършим това. Ринсуинт отвори уста да възрази, но в този момент небето се разцепи. От червеното петно се протегна нещо, не ръка, не пипало, а просто сенчеста маса,
Толкова огромна, че мозъкът отказваше да й даде форма. Те отварят път, изкрещя магьосникът. Някой трябва да затвори проклетата врата. Как? Попита Двуцветко, който държеше ножа като човек, готов да реже хляб, но не и врагове. С магия, отвърна Ринсуинт. Аз не мога. Но древното заклинание в ума му вече се размърдваше. То нашепваше думи на език, който не беше човешки, думи, които караха зъбите му да тракат и въздухът да вибрира. Не, извика Ринсуинт. Млъкни. Но шепотът ставаше по-силен. Момичето, вече освободено, се приближи и постави ръка върху рамото му. Очите й горяха в мрака. Кажи го, рече тя. Или всички ще свършим като прах в краката на онова чудовище. Ринсуинт отвори уста. Думите вече се търкаляха по езика му. В този миг съндъкът се хвърли върху камъка в центъра и със сила, която не би трябвало да има, удари капака си върху издълбаните знаци. Земята изрева. Каменният кръг се разтресе, светлината проблесна толкова ярко, че сенките изчезнаха, а съществото в небето издаде звук, който не беше вик, нито рев, а нещо между стон и гняв. И тогава тишина. Червеното петно се затвори като стиснато око. Камъните спряха да светят. Качулките избягаха, разпръснати като гарвани, прогонени от внезапен гръм. На поляната останаха само тримата – магьосникът, туристът и момичето. Казвам се Бетън, представи се тя, избърсвайки пота от челото си. И мисля, че току-що развалихме плановете на много опасни хора. Ринсуинт и сумтя. Чудесно! А сега цялата опасност ще падне върху нас. Както винаги. Но преди да успее да се измъкне, небето отново потрепна. Там, където беше изчезнало червеното петно, сега светеше сребристо сияние. То не изглеждаше зловещо. Напротив, изглеждаше като покана. Бетан вдигна поглед и прошепна. Вратата не е затворена. Тя просто чака. Съндъкът затропа нервно с крачетата си. Двуцветко засия от възторг. О, значи ще има още приключение. Именно това ме плаши, измърмори Ринсуинт. И докато стояха на поляната, сянката на нещо ново започна да се спуска от небето, като обещание. Или като заплаха. Глава 4. Пратениците на небето. Сребристото сияние в небето се разширяваше, разгръщайки се като отварящо се цвете. Но това не беше светлина, която стопля. Беше студена, ясна, толкова чиста, че сякаш прорязваше въздуха на остриета. Ринсуинт присви очи и се дръпна назад. Винаги знаеше кога идва неприятност. А това нещо горе беше неприятност в най-чистия й вид, излъскана, подредена и смразяваща. О, виж! Възкликна Двуцветко. Каква прекрасна атракция! Сигурно е небесно шоу за посетители. Това е шоу, да, промърмори магьосникът. Само дето накрая актьорите изяждат публиката. От сиянието се спуснаха 3 фигури. Летяха без крила, без шум, сякаш земята ги привличаше само колкото те пожелаят. Бяха облечени в сияйни одежди, които светеха сами, а лицата им оставаха в сянка, въпреки че цялото небе блестеше зад тях. Бетан пристъпи напред, стискайки ножа си. Знам ги, каза тя. Това са пратеници. Те идват, когато някой отваря врата, която не трябва да бъде отваряна. И какво правят тогава? Попита Двуцветко, очите му блестяха от любопитство. Обикновено затварят вратата. Гласът й стана остър. И всички, които са били наблизо. Фигурите се приземиха леко, безшумно, сякаш самата земя се радваше да ги приеме. Един от тях пристъпи напред. Въпреки че лицето му беше скрито, гласът му бе ясен, чист и твърд като метал. Вие сте смутили кръга. Вратата беше отворена неправомерно. Балансът е нарушен. О, извинете, усмихна се Двуцветко. Ние сме туристи. Случайно се оказахме тук. Беше забавно. Съндъкът щракна предупредително, сякаш знаеше, че турист не е дума, която ще помогне в този разговор. И какво ще направите с нас? Попита Ринсуинт, като вече знаеше отговора. Ще ви премахнем, рече пратеникът, все така спокойно. Така се възстановява редът. Аха, значи ще ни убиете, въздъхна Ринсуинт. За разнообразие. Бетън вдигна ножа си. Очите й блестяха. Опитайте. Другите двама пратеници протегнаха ръце. От върховете на пръстите им засияха нишки светлина, които се извиха във въздуха като змии. Земята под краката на тримата смъртни потрепери сякаш отказваше да ги защитава. Назад изкрещя Ринсуинт, но вече нямаше къде. Съндъкът се хвърли напред с невероятна скорост. Той изби светлинните нишки, капакът му се отвори и се затвори с такъв трясък, че въздухът изписка. Пратениците за пръв път отстъпиха крачка. Това не е създание на този свят, каза един от тях, почти учуден. Това е багажът ми, обясни Двуцветко с гордост. Изработен е от сапиентна круша. Вярно дърво. Много полезно. Опасно, каза пратеникът. Както и вие.
Сребристото сияние зад тях се раздвижи отново. Беше ясно, ако нещо не се направи, те тримата щяха да се превърнат в пепел, а вратата щеше да бъде запечатана завинаги. И тогава древното заклинание в ума на Рин Суинт се размърда още веднъж. Той усети как думите се надигат, настоявайки да бъдат произнесени. Не, опита да се съпротивлява той. Ако кажа това, кой знае какво ще се случи? Ако не го кажеш, със сигурност знам какво ще се случи, каза Бетан, без да сваля очи от пратениците. Няма да останем живи. Светлинните нишки се приближаваха. Двуцветко се опита да ги отблъсне с шапката си, сякаш гонеше досадни комари. Беше безполезно. Рин Суинт притисна ръце към главата си. Думите в съзнанието му вече се бяха превърнали в рев, който изпълваше всяка мисъл. Нямаше избор. Той отвори уста. Първият звук, който излезе, не беше човешки. Беше като тътен на планина, която пада във водата, като шепот на всички ветрове наведнъж. Пратениците замръзнаха. Светлината в ръцете им угасна. Сиянието в небето потрепери. «Спрете!» извика един от тях. Това не бива да се произнася. Но вече беше късно. Заклинанието се изливаше от устата на Рин Суинт, дума след дума, като река, която най-накрая е пробила бента си. Земята се разклати. Камъните около кръга светнаха отново, но този път не в червено, а в златисто. В небето се отвори втора врата, различна от предишната. Оттам строеше светлина, топла и спокойна, сякаш самият свят си поемаше дъх. Пратениците отстъпиха назад. За първи път в гласовете им прозвуча неувереност. Балансът се променя. Прошепнаха те. Това не трябваше да е възможно. А заклинанието продължаваше. Рин Суинт не можеше да спре, дори да иска. Сякаш думите сами се изливаха от него, а той беше само инструмент. И когато последният звук прозвуча, златната врата в небето се разтвори широко. Оттам засия нещо, което не беше нито същество, нито предмет. Беше просто присъствие, огромно, сияйно и невъзможно за описание. Дори пратениците наведоха глави. Рин Суинт, който едва дишеше, прошепна. Какво направих? Вятърът от златната врата погали лицата им и се разнесе из гората. Но в този вятър имаше и шепот, обещание за пътешествие, което едва започваше. Съндъкът затропа крачетата си нервно. Бетан стисна ножа по-силно. Двуцветко въздъхна възхитено. И тогава гласът от сиянието проговори. Избраници на случайността, последвайте ме. Глава 5. Пътят през златната врата. Златната светлина обгръщаше всичко. Тя не беше просто сияние, беше топлина, обещание, зов. Дърветата край поляната шумоляха тихо, сякаш се покланяха на нещо по-старо и по-мъдро от тях. Рин Суинт стоеше като закован. Гърдите му се надигаха тежко, все едно самото заклинание бе измучило въздуха от дробовете му. Очите му бяха широко отворени, а в ума му звучеше празнота, ужасяваща тишина след буря. Това беше невероятно, възкликна Двуцветко, сякаш току-що бяха гледали фокусник на панаир. Никога не съм виждал такава атракция. Това не беше атракция, и съска Рин Суинт, преглъщайки трудно. Това беше катастрофа. Изглежда като врата, каза Бетън, пристъпвайки напред. Очите й отразяваха златния блясък, а ножът в ръката й потрепваше. Но води, накъде? Гласът от сиянието отново проговори. Този път бе по-тих, но всяка дума се впиваше в костите им. Накъдето сте призвани? През този проход лежи пътят, който ще свърже разрушението и спасението. Стъпете, ако имате смелост. Съндъкът затропа крачетата си, после с трясък се блъсна в Рин Суинт, избутвайки го напред. О, чудесно! Промърмори магьосникът. Дори мебелите смятат, че трябва да умирам първи. Бетан пристъпи напред. Лицето й беше решително. Ако това е шанс да спрем онези, които искат да жертват хора за своите врати, тогава вървя. А аз идвам, разбира се, каза Двуцветко, усмихнат до уши. Туризмът е да вървиш там, където никой не би отишъл доброволно. Туризмът е глупост, въздъхна Рин Суинт. Но кой съм аз да споря с мнозинството? Тримата пристъпиха към сиянието. Земята под краката им вече не беше твърда, беше като мек облак, който ги носи нагоре. Съндъкът затропа след тях и странно не потъна. Светлината ги обгърна. За миг Рин Суинт усети как всичките му страхове, всичките му дребни тревоги се стопиха. Беше като сън, в който за първи път няма кошмари. После тъмнина. И пак светлина, но вече не златна. Те стояха на място, което не можеше да се нарече нито гора, нито град, нито море. Под краката им имаше пътека от светещи камъни, която се простираше в безкрайност. От двете страни – нищо. Нито земя, нито небе. Само пустота, която тихо дишеше. О, това е прекрасно, прошепна Двуцветко. Чисто подредено, без никакви буклуци. Това е невъзможно, измърмори Рин Суинт.
А значи точно там, където винаги се оказвам. Гласът отново ги настигна. Този път от всякъде. Вървете! Пътят ще ви отведе. Но помнете, всеки избор тук е отзвук, всяка стъпка – вълна. Какво значи това? Попита Ринсуинт. Значи да внимаваме къде стъпваме, каза Бетън и пое първа по пътеката. Тя вървеше уверено, сякаш вече знаеше къде отива. Двуцветко я последва с възхитен поглед, а съндъкът весело потропваше зад тях. Ринсуинт въздъхна и тръгна последен, мърморейки за собствената си глупост. Пътеката ги водеше без завой, но изведнъж въздухът се промени, сякаш в пустотата се появиха сенки. Отстрани на камъните започнаха да се оформят образи, сцени, сякаш изваяни от дим. Това са картини, извика Двуцветко. Като изложба. Ринсуинт ги изгледа и пребледня. Това не са картини. Това са възможности. В първата сянка той видя себе си, но не като жалкия магьосник, който едва оцелява, а като велик архимаг, почитан от всички. Хиляди хора коленичеха пред него, а небето се огъваше под волята му. О! Изпусна той и едва не пристъпи встрани. Внимавай! Дръпна го Бетън. Не гледай! В следващата сянка се видя тя, свободна, могъща, с меч в ръка и армия зад гърба си. Очите й светнаха, но тя извърна поглед. Това е измама, прошепна. Сладки окови. А Двуцветко. Той видя нещо, което го накара да ахне от радост. Хиляди градове, всички светли и приветливи, изпълнени с усмихнати хора, които му махат и го канят. Пътуване безкрайно, без опасност, без болка. Толкова красиво, каза той и направи крачка встрани. Не, извика Ринсуинт и го хвана за рамото. Това е капан. Пътеката изкърца под краката им, сякаш беше живо същество, което не обича да го предават. Гласът от пустотата проговори отново, този път по-твърдо. Само онези, които вървят напред, ще стигнат до края. Който стъпи встрани, изчезва. Тримата се спогледаха. Значи изборът е ясен, каза Бетан. Вървим напред. И тръгна. Дълго време нямаше нищо друго, освен камъни и пустота. Но изведнъж пътеката свърши. Пред тях се простираше пропаст, а от другата страна – нов светещ остров. Между тях нямаше мост, нито път. Само безкрайна празнота. И какво сега? Попита Ринсуинт. Да скочим ли и да се надяваме, че ще полетим? Гласът отново ги обви. Следващата стъпка винаги е най-трудната. Само който повярва, ще премине. Двуцветко засия. Значи доверие. Това обичам. И преди Ринсуинт да успее да го спре, туристът пристъпи в нищото. Глава 6. Скокът в празнотата. Кракът на Двуцветко стъпи в нищото. Ринсуинт извика, протегна ръце, сигурен, че след миг ще чуе дълго ехо на падащо тяло и после – тишина. Но вместо падане се случи чудо. Под стъпалото на туриста се появи камък, сияещ като лунен къс. Той се задържа там, твърд и стабилен, сякаш винаги е бил част от пътеката. Двуцветко се обърна с усмивка, по-широка и от самата пустота. Видяхте ли? Работи. Просто трябва да вярваш. Или да си напълно луд, измърмори Ринсуинт. Макар че разликата често е дребна. Бетан пристъпи след него. Под нозете й също се появи камък, после още един. Тя вървеше уверено, сякаш вече бе преминавала подобни пропасти. Очите й блестяха в златната светлина. Хайде, извика тя. Не е толкова страшно. О, напротив, страшно е, каза Ринсуинт. Само че страхът няма значение, когато изборът е или напред, или да останеш завинаги тук. Той затвори очи и стъпи. Камъкът изникна под него в последния миг. Сърцето му биеше толкова силно, че можеше да го чуе в ушите си. Добре, прошепна. Само още стотици крачки. Съндъкът ги последва без колебание. Под всяко негово краче се появяваше твърда опора, сякаш самата пустота го обичаше. Понякога той подскачаше весело, сякаш и играеше. Тримата вървяха, а камъните се появяваха под тях и изчезваха зад тях, стопявайки се обратно в нищото. Скоро обаче пътеката започна да се колебае. Камъните не идваха веднага. Някои бяха хлъзгави, други трошливи. Нещо се променя, каза Бетан, напрегната. Тестът става по-тежък. Разбира се, че става, простена Ринсуинт. Ако беше лесно, щеше да ми се случи на някой друг. Изведнъж пред тях се издигна нещо огромно. Сякаш самата пустота бе решила да има форма. То приличаше на чудовище, изваяно от сенки и светлина, с очи, които блестяха като два разтопени камъка. Добре дошли, пътници, прогърмя то. За да преминете, трябва да оставите най-големия си страх. О, няма проблем, каза Ринсуинт. Аз ги нося на килограм. Кой точно искате? Не е въпрос на избор, отговори чудовището. Всеки от вас ще покаже страха си. Ако го приеме, ще мине. Ако не, ще падне.
Първа пристъпи Бетан. Пред нея се появи видение. Тя, вързана отново на камъка. Този път сама, без помощ. Никой не идваше. Гласовете на жреците пееха, а небето се разтваряше, готово да я погълне. Тя затвори очи, вдигна ножа и прошепна: „Не, аз съм повече от жертва.“ Видението се разпиля като дим. Пътеката под нея се укрепи. После беше ред на двуцветко. Пред него се яви свят без хора, празни улици, празни градове. Никой, който да му маха, никой, който да му се усмихва. Самота, толкова безкрайна, колкото самата пустота. Очите му се насълзиха. „Не“, каза той тихо. „Аз вярвам, че винаги ще има някой, с когото да споделя пътя. Дори ако е само един магьосник и едно дървено съндъче.“ Видението се стопи. Пътеката пред него засия по-ярко. Ринсуин пристъпи последен. Пред него изникна самият той, велик, могъщ, способен да изрича заклинания, които променят света. Хиляди гласове го наричаха господар. Но очите му бяха празни. В този образ имаше само сила, но никаква свобода. „Това е страхът ми“, прошепна той. „Да успея.“ Чудовището не отговори. Но Ринсуин знаеше. Той поклати глава. „Аз не искам това. По-добре да съм жив страхливец, отколкото мъртъв герой.“ Сянката се разсея. Камъкът под краката му засия. „Вие преминахте“, прогърмя чудовището. „Пътят е отворен.“ Фигурата се разтвори в златна мъгла. Пред тях се появи нова площадка от камък, по-широка, стабилна. На нея блестеше портал, който пулсираше като сърце. „О, още една врата!“ възкликна Двуцветко. „Колко вълнуващо!“ „Да“, въздъхна Ринсуинт. „И със сигурност ще е още по-лошо от предишната.“ Съндъкът потропа крачетата си, готов да скочи пръв. Тримата пристъпиха към сияещия портал, а вятърът от пустотата зашепна думи, които никой не искаше да разбере. И точно преди да преминат отдолу, от безкрайната празнина, се разнесе смях. Дълбок, тъмен, сякаш самата пустота се радваше на тяхната глупост. Глава 7. Градът на сенките. Светлината от портала ги погълна и миг по-късно земята под краката им отново беше твърда. Но този път не сияеше. Камъкът беше черен, гладък и студен като нощно езеро. Около тях се издигаха високи сгради. Тъмни, без прозорци, с тесни улици между тях, които се губеха в мъгла. Градът изглеждаше изоставен, но във въздуха се усещаше присъствие. Сякаш сенките по ъглите имаха очи и наблюдаваха всяко движение. „О, невероятно!“ прошепна Двуцветко, а усмивката му озари тъмнината. „Екзотичен град. Никога не съм виждал толкова автентична атмосфера.“ „Атмосферата тук е смърт“, измърмори Ринсуинт и се загледа в мъглата, която се гъстеше зад гърба им, закривайки портала. „Прекрасно!“ „Капан!“ Бетан се наведе и докосна камъка. Студът прониза пръстите й, но тя не отдръпна ръката си. „Това място е старо“, каза тя тихо. „По-старо от песните на нашите предци. Тук е живяла магия, която не е забравила себе си.“ Съндъкът затропа крачетата си неспокойно и щракна зъби, сякаш предупреждаваше невидимите сенки да стоят далеч. Улиците изглеждаха безкрайни. Те тръгнаха по най-широката, между високи сгради с остри ъгли, които сякаш се навеждаха над тях. Звукът на стъпките им се удвояваше, утрояваше и накрая отекваше като цяла армия, която ги следва. „Чувате ли?“ прошепна Двуцветко. „Да“, отвърна Ринсуинт. „И предпочитам да не питам кой марширува зад нас.“ От сенките изплуваха фигури. Те не бяха напълно хора, приличаха на силуети, издълбани от мрак, с празни лица. В ръцете си държаха копия от чиста тъмнина. Движенията им бяха бавни, но настойчиви, като вълна, която знае, че ще стигне брега. Това е ново“, измърмори магьосникът. „Убиват ни с липса на светлина. Може би искат просто да ни уплашат“, предложи Двуцветко с надежда. Сянка направи крачка напред и копието й се заби в камъка, оставяйки дупка. „Или не“, добави Ринсуинт. „Бягайте!“ Тримата се втурнаха в тясна улица. Съндъкът подскачаше след тях, блъскайки стените от двете страни и събаряйки каменни късове. Зад тях маршът на сенките се ускоряваше. Те излязоха на по-широк площад. В центъра му стоеше огромна статуя, фигура с качулка, която държеше в ръце сфера. Вътре в сферата светеше слаб синкав пламък. Бетан се спря. Очите й блеснаха. „Това е сърцето на града“, каза тя. „Докато то свети, сенките имат сила.“ „Прекрасно!“ изсумтя Ринсуинт. „Значи трябва да спрем сърцето на цял град от призраци.“ Нищо сложно. Сенките вече заливаха площада, приближаваха като черна вълна. „Мога да опитам“, каза Бетан. „Ако унищожа пламъка, може да се освободим.“ „Може“ е твърде слаба дума, за да ми вдъхне доверие, изрева Ринсуинт. Но вече нямаше избор. Бетан се втурна към статуята. Сенките се хвърлиха след нея, но съндъкът изригна напред,
тропайки и щракайки с капака си. Сякаш стотици челюсти захапаха мрака и го разкъсаха. Ринсуинт се озърна. Двуцветко стоеше до него, вперил очи в сиянието на сферата. Толкова красиво, прошепна туристът. Може ли да я вземем за сувенир? Не, изкрещя Ринсуинт, докато дърпаше приятеля си към страни от копие, което мина на косъм от тях. Никакви сувенири от градове на мъртвите. Бетън се качи по статуята, ножът й проблесна. Тя замахна към сферата. В същия миг сенките издадоха вик, хиляди гласове, които бяха само един. Площадът потрепери. Статуята сякаш оживя, ръцете й се размърдаха, стискайки сферата още по-силно. По-бързо, извика Ринсуинт. Цялата тъмнина идва към нас. Сферата заблестя по-силно. Сенките на площада се събраха в огромна фигура, висока колкото самите сгради. Тя протегна ръка от мрак към Бетън. Тя вдигна ножа си още веднъж. И тогава синкавият пламък в сферата се раздвижи, сякаш сам избираше. Той се протегна към нея, докосна острието й и пламна. Бетън извика. Ножът изгаряше в ръцете й, но тя не го пусна. С един удар стъклото на сферата се пръсна. Синкавият пламък избухна нагоре. Сенките изреваха и започнаха да се разпадат, разкъсани от светлина. Площадът се изпълни с сияние, което прониза всяка тъмнина. Когато светлината угасна, площадът беше празен. Градът стоеше мълчалив, но вече не толкова враждебен. Сянката на чудовището беше изчезнала. Бетан падна на колене, все още стискайки почернелия нож. Ръцете й трепереха. Добре, каза тя задъхана. Градът е свободен. Или сме го разгневили още повече, въздъхна Ринсуинт. В моя живот двете неща са едно и също. Тишината беше нарушена от дълбок грохот. Камъните под краката им се раздвижиха. От дълбините на града започна да се надига нов звук, като сърце, което биеше с нова сила. Какво е това? Попита Двуцветко с блестящи очи. Това, каза Бетан, изправяйки се, е нещо, което тъмнината е крила. И сега се буди. Площадът потрепери отново. Някъде в далечината, от сърцето на сенчестия град, се разнесе рев. Рев, който не принадлежеше нито на човек, нито на звяр, а на нещо много по-древно. Глава 8. Събуденото чудовище. Земята трепереше, сякаш самият град дишеше. От пукнатините между камъните се издигаше пара, тежка и миришеща на сяра. Сенките бяха изчезнали, но тъмнината сякаш се бе събрала на едно място, в дълбините, откъдето сега идваше ревът. Това не е добре, каза Ринсуинт, като се държеше за главата. Никога не е добре, когато нещо древно реши да си припомни как се реве. Може би е пазител, предположи Двуцветко, все така сияещ. Нещо, което пази града, за да посреща гостите. Ако това е начинът ти да посрещаш гости, напомни ми никога да не идвам на вечеря у вас, измърмори магиосникът. Бетан се изправи, още треперещо от сблъсъка със сферата. Лицето й беше бледо, но очите й горяха. Каквото и да е това, ние го събудихме. И сега той идва. От дълбоката улица, която водеше към центъра на града, започнаха да се издигат камъни, които се разпадаха сами от вибрациите. В мъглата проблеснаха две огромни светлини, не факли, не магия, а очи, жълти и светещи, по-стари от думите. Съндъкът застана пред тримата, капакът му щракна с такъв звук, че сякаш самата пустота потръпна. Ето го, прошепна Бетън. От мъглата се показаха лапи, всяка с ногти, дълги колкото мечове. Тялото беше като на лъв, но огромно, покрито с люспи и козина. Гърбът му беше увенчан с зъбари, сякаш бе крепост, а от устата му излизаше пламък, който облизваше камъните. О, каза Двуцветко. Каква невероятна гледка! Мога ли да го снимам? Може би то ще те снима първо, отвътре навън, и съска Ринсуинт. Бягайте! Но чудовището се изправи на задните си крака и с рев, който разтресе въздуха, препречи всички улици около площада. Вече нямаше път за бягство. Добре, каза Бетан, стискайки черния нож. Значи ще се изправим срещу него. Ще, задави се магиосникът. Аз предпочитам бъдеще време с може би. Чудовището направи крачка напред. Камъните под лапите му се стопиха. Очите му се впиха в тримата и сякаш ги позна. Вие, изръмжа то, гласът му беше като лавина. Вие развалихте покоя. Вие прекъснахте песента на сенките. Съжаляваме, извика Двуцветко. Беше недоразумение. Туристическа грешка. Звярат отговори с огнено издишване, което обгори стените на сградите. Сенките по камъните се изкривиха и запищяха. Ринсуинт усети как в ума му пак се надига онова заклинание. То се пробуждаше от присъствието на чудовището, като че ли го разпознаваше. Не, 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 прошепна магиосникът, стискайки главата си. Няма да ме вкарате пак в това. Какво става? Попита Бетан, хвърляйки му бърз поглед. Магията пак иска да проговори, отвърна той с отчаяние.
А аз не искам да чуя какво ще каже. Чудовището се приближи още. Съндъкът скочи върху предната му лапа и захапа. Челюстите от дърво се впиха в люспите, изтръгвайки ги като кора. Звярат изрева и размаха лапата си, но съндъкът се държеше като кърлеж, щракайки с зъбите си. Добре, извика Бетан. Сега е моментът. Тя се втурна напред. Ножът й проблесна в синкавата светлина. Рин Суинт извика след нея, но вече беше късно. Двуцветко я последва, носейки единствено вярата си и усмивката си. Рин Суинт остана на място, с ръце върху главата, докато думите в ума му бучаха по-силно и по-силно. Заклинанието искаше да бъде изречено точно тук, точно сега. Чудовището отвори огромната си паст. Пламъкът в гърдите му засия, готов да изпепели всичко пред себе си. Бетан извика и скочи напред. Двуцветко протегна ръка, сякаш можеше да укроти звяра с усмивка. Съндъкът захапа още по-дълбоко, блестейки от искри. А Рин Суинт усети как устните му се отварят сами. Древните думи, които не разбираше, вече излизаха от него. Земята се разтресе. В небето над сенчестия град проблесна нова светлина. Не златна, не червена, а бяла като самата същност на съществуването. Чудовището замръзна. Очите му се разшириха, като че ли познаваше тази сила. Не, изръмжа то. Не отново. И тогава Рин Суинт изрече последната дума. Глава 9. Белият пламък. Думата, която излезе от устата на Рин Суинт, не принадлежеше на никакъв език, който човешко ухо би трябвало да чува. Тя прозвуча като удар на мълния върху планина, като хиляди криле, които се разгръщат наведнъж, като истина, която не може да бъде изречена, а само почувствана. Небето над сенчестия град се разцепи. Оттам избухна бял пламък, не огън, който гори и унищожава, а светлина, която разтваря всичко тъмно и лъжливо. Сградите, улиците, дори самият въздух засияха. За миг сякаш целият град си припомни, че някога е бил жив, че някога е имал сърце. Чудовището застина. Огромното му тяло потръпна, сякаш беше изградено от сенки, които не можеха да издържат на тази светлина. Очите му, двете жълти слънца, се свиха до точици. Не, изръмжа то, но гласът му вече не беше лавина, а шепот на умираща буря. Тази дума бе забравена. Тя не трябва да съществува. Белият пламък го обгърна. Той ревна още веднъж, но ревът се пречупи и изчезна. Тялото му се разпадна на прах от тъмнина, който се издигна във въздуха и се стопи в сиянието. Площадът отихна. Сякаш самият град си пое дълъг, облегчен дъх. Рин Суинт падна на колене, изтощен. Цялото му тяло трепереше, устните му кървяха от силата на изречените думи. Какво? Прошепна той. Какво направих? Бетан коленичи до него и го хвана за раменете. Очите й бяха широко отворени, но в тях имаше уважение. Ти призова сила, която никой смъртен не би трябвало да призовава. Гласът ти бе тих, почти почтителен. И я насочи срещу чудовището. Аз не я призовах, изпъшка магьосникът. Тя сама си дойде. Двуцветко стоеше наблизо и гледаше небето, където белият пламък още тлееше, като следа от мълния. Това беше най-прекрасното нещо, което съм виждал, възкликна той. Можем ли да го видим пак? Ако го видим пак, и сумтя Рин Суинт, значи вече няма да сме тук, за да му се радваме. Съндъкът се приближи и нежно побутна господаря си, сякаш искаше да провери дали още е жив. После отвори капака си и изплю няколко парчета от черни люспи. Последните следи от чудовището. Тишината продължи дълго. Но после, от дълбините на града, отново се разнесе звук, не рев, а глухо биене. Туп-туп, туп-туп. Бетан се изправи. Това място още не е приключило с нас. В далечината една от черните сгради започна да се руши. Под основите й проблесна червеникав блясък. Камъните се разпадаха, откривайки стълбище, което слизаше надолу, към самото сърце на града. Гласът, който ги бе водил преди по пътеката от камъни, се върна, но този път звучеше напрегнато. Още не сте завършили изпитанието. В дълбините се крие коренът. Ако не го спрете, тъмнината ще се върне. Разбира се, въздъхна Рин Суинт. Побеждаваш огромно чудовище, рискуваш да умреш и после се оказва, че това е било само прелюдия. Трябва да слезем, каза Бетан. Сериозно, и сумтя магьосникът. Не можем ли просто да кажем, съжаляваме за неудобството и да си тръгнем? Двуцветко вече бе застанал на ръба на стълбището, гледайки надолу към сиянието. Това е чудесна възможност, каза той. Никой турист никога не е слизал там. Рин Суинт поклати глава. Има причина за това. Но съндъкът вече тропаше крачетата си и пъргаво се спускаше по стълбите. Предаден от собствения си багаж, изръмжа магьосникът и тръгна след тях. Добре, но ако загинем, искам всички да знаят, че съм бил категорично против. Тримата започнаха да слизат.
Въздухът ставаше все по-топъл, по-тежък, изпълнен с сяра и метал. Стените на тунела бяха покрити с древни символи, които светеха сами, сякаш бяха написани с жива жарава. Колкото по-надолу слизаха, толкова по-силно топтеше звукът. Сякаш сърце, огромно, древно сърце, биеше под земята. И когато стигнаха дъното, видяха го. В центъра на огромна пещера, обгърната в червен блясък, стоеше кристал, толкова голям, че можеше да побере цялата им група вътре. Той пулсираше със светлина, а всяко топтене отекваше в гърдите им. Това е коренът, прошепна Бетан. Източникът на сенките. И какво точно се предполага да направим? Попита Ринсуинт. Да почукаме и да кажем: извинявайте, може ли да спрете да бъдете зло? Кристалът проблесна по-ярко. Вътре в него се появи форма. Неясна, но човешка. Тя отвори очи, които горяха като пещи. Вие, проговори съществото от кристала. Вие сте дошли твърде късно. Глава 10. Сърцето на тъмнината. Пещерата вибрираше от гласа на съществото в кристала. Камъните по стените падаха като сълзи, а въздухът трептеше от горещина. Ринсуинт се хвана за ушите, но това не помогна. Думите не се чуваха, те се усещаха направо в костите му. Ние не искаме да ви безпокоим, започна Двуцветко с обичайната си усмивка. Само разглеждаме. Туристи сме. Фигурата в кристала наклони глава. Очите й плъмтяха още по-ярко. Туристи, повтори тя. Хора, които идват и си отиват. А аз съм останал тук. Завинаги. Кой си ти? Попита Бетън, пристъпвайки напред. Ръката изтискаше ножа, макар че изглеждаше смешно дребен срещу такъв противник. Аз съм онзи, който беше затворен, когато градът падна, отвърна съществото. Сенките бяха моите вериги. Вие ги разрушихте. Сега съм свободен. О, чудесно, въздъхна Ринсуинт. Освободихме древен зъл дух. Дори не е вторник. Кристалът затоптя по-силно. Червената светлина заля пещерата. Сякаш сърцето на планината се беше събудило и искаше да диша. Защо бяхте затворен? Настоя Бетън. Защото бях опасен, изръмжа съществото, и по лицето му премина сянка на усмивка. А сега съм още по-опасен. Съндъкът затропа крачетата си и застана пред групата, готов да захапе самата скала, ако се наложи. Какво ще правим? Прошепна Двуцветко. Може би да му предложим приятелство. Да, и да го поканим на пикник, и сумтя Ринсуинт. Отлична идея. Бетън вдигна ножа. Очите й бяха решителни. Ако този кристал е неговият затвор, може би пак можем да го заключим. Да, кимна Ринсуинт. Само че как? Аз вече изрекох едно заклинание и едва не ни изпари всички. Сякаш отговор, в съзнанието му пак се раздвижи онова древно присъствие. Заклинанието шепнеше, но този път не настояваше. Чакаше. Не, измърмори той. Няма да ви дам власт над мен пак. Глупак, прогърмя съществото от кристала. Това не е твоята магия. Това съм аз. Вътре в кристала фигурата протегна ръце. Стените от кристал започнаха да се напукват. Пукнатините пробягваха като светкавици, а от тях се разнасяше червен блясък. Отдръпнете се, извика Бетън, но вече нямаше време. Кристалът се пръсна. От него излезе същество, високо колкото две кули. Тялото му беше изградено от жива магма, с люспи от черен камък, които блестяха като стомана. Очите му горяха, а от гърдите му излизаха пламъци. Най-накрая, прогърмя то. Най-накрая съм свободен. Пещерата потрепери. Таванът започна да се руши. Бягай, извика Ринсуинт, като хвана Двуцветко за ръка. Това е единственото, което умеем. Но чудовището удари с лапа в земята и пътят назад се затвори. Камъните се срутиха, отрязвайки единствения им изход. Не можете да избягате, и смя се то. Вие сте моите първи жертви. Бетън застана между него и другите двама. Ножът й светеше от отражението на пламъците. Тогава ще се бием, каза тя. С теб, изръмжа чудовището. С едно момиче и нож. Не съм сама, отвърна тя. Имам приятели. Ринсуинт потрепери. Аз ли съм този приятел? Да, каза тя твърдо. О, проклятие, въздъхна магьосникът. Това винаги завършва зле. Чудовището разтвори уста и изригна пламък. Пещерата се озари от огнената вълна. Ринсуинт усети как заклинанието в ума му отново се надига. Този път по-силно от всякога. Думите вече трептяха на устните му, готови да излязат. Не, простена той. Ако го изрека, не знам какво ще стане. Но Двуцветко се обърна към него и каза с усмивка, чиста и наивна. Повярвай си, Ринсуинт. За пръв път в живота си. Белият шум на заклинанието нарасна, превръщайки се в рев. И когато пламъкът на чудовището вече ги обгръщаше, Ринсуинт извика думата. Глава 11. Последната дума.
Думата се изтръгна от гърлото на Ринсуинт като гръм, който не търпи мълчание. Тя не беше просто звук, тя беше истина, закодирана в самата тъкан на света. Пещерата потрепери, стените се разтвориха в светлина, а времето сякаш се задъха и спря. Огненият звяр замръзна в средата на рев. Пламъците, които вече трябваше да погълнат всичко, се втвърдиха във въздуха като стъкло. Очите му, които горяха с ненаситна жажда, се разшириха. Не, изръмжа този глас, който се пречупи като счупен камък. Не тази дума. Тя беше заключена. Светлината от думата се издигна нагоре, прониза тавана на пещерата и продължи в небето. Сякаш целият свят се обърна да слуша. Бетън закри очи, защото сиянието беше твърде силно. Двуцветко, разбира се, гледаше в захлас, сякаш наблюдаваше най-великото представление на всички времена. Съндъкът изтрака доволно, сякаш винаги е знаел, че това ще стане. Огненият звяр се разтрепери. Тялото му от магма се разпука, изхвърляйки потоци лава по камъните, но те не докосваха тримата. Светлината ги пазеше. Не можеш да ме унищожиш, изрева то. Аз съм създаден от самата тъмнина. Аз не те унищожавам. И съска Ринсуинт, макар че думите не бяха изцяло негови. Аз те връщам там, където принадлежиш. С последния звук от заклинанието белият пламък се сгъсти и падна върху чудовището като мълния. Звярат изрева с такъв глас, че цялата пещера се разтресе. Тялото му се сви, после избухна в милиони искри, които изчезнаха в тишината. Остана само кристалният подиум, вече напукан и празен. Светлината бавно угасна. Въздухът утихна. Чу се само тежкото дишане на Ринсуинт, който се свлече на колене. Аз не исках да го правя, прошепна той. Никога не искам. Бетан сложи ръка на рамото му. Но ти го направи. Иначе всички щяхме да сме мъртви. И все пак, магиосникът вдигна очи, в които се четеше ужас. Не знам колко още такива думи има в мен. Или какво ще стане, ако някой ден ги изрека всичките. Двуцветко коленичи до него и се усмихна с онази невъзможна, чиста усмивка. Тогава нека не се тревожим за утре. Днес оцеля. Това е достатъчно голямо чудо. Ринсуинт отвори уста да възрази, но после я затвори. Може би за пръв път в живота си туристът имаше право. Съндъкът щракна капака си и се завъртя весело в кръг, сякаш празнуваше победа. Но радостта бе кратка. Земята отново потрепери. От пукнатините се издигна глас, който не беше на чудовището, нито на заклинанието. Беше по-дълбок, по-студен, по-безкраен. Вратата е отворена. Тримата се спогледаха. Каква врата? Попита Бетан. В отговор от тавана на пещерата се разнесе трясък. Огромна цепнатина се отвори и през нея нахлу не червена или бяла, а черна светлина, светлина, която не би трябвало да съществува. О, чудесно! Простена Ринсуинт. Винаги, когато мисля, че е свършило, идва нещо още по-лошо. Черната светлина се сгъсти и започна да се оформя във врата, висока колкото планина. Отвъд нея се виждаха сенки, които се движеха, гъсти и жадни. Това е истинската тъмнина, прошепна Бетан. Онзи звяр беше само нейният пазач. Вратата се разтваряше все повече. От другата страна сенките вече протягаха ръце. И Ринсуинт, който винаги бягаше от опасности, този път разбра, че няма къде да избяга. Няма да свърши, нали? Каза той тихо. Никой не отговори, защото от вратата се чу смях. Смях, който принадлежеше на самата бездна. Глава 12. Когато светът виси на конец. Черната светлина се разтилаше като мастило върху камък. Отворът растеше, а от него излизаха сенки, не просто форми, а живи кошмари, които се плъзгаха по стените на пещерата. Те нямаха лица, нито тела, но в присъствието им въздухът изтиваше и всяко сърце биеше по-бавно. Ринсуинт стоеше с стиснати юмруци. Всичко в него крещеше да избяга, да се скрие, да изчезне. Но нямаше къде. Светът се пукаше пред очите му. Това е краят, прошепна той. Най-сетне. Не, отвърна Бетан. Очите й светеха в черната светлина. Краят идва само ако се предадем. Ти си луда, каза магиосникът. Тези неща, това е самата тъмнина. Тогава ще й покажем, че и светлината има зъби, отвърна тя. Двуцветко пристъпи напред. Удивително, той все още се усмихваше, макар че по челото му блестеше пот. Може би е време да им кажем, че не всички пътешествия са добре дошли. Съндъкът застана пред тях. Капакът му се отвори до край и отвътре блесна нещо, което никой не бе виждал преди. Светлина, дълбока и спокойна, сякаш самото дърво, от което бе направен, помнеше слънцата, които са го стопляли. Сенките се дръпнаха за миг. Ринсуинт усещаше как заклинанието в ума му отново се събужда. Но този път беше различно. Не беше рев, не беше натрапчив глас. Беше като тих шепот: избери. Ако го кажа,
Промълви той. Може да разрушим света. Ако не го кажа, светът ще бъде погълнат. Бетан сложи ръка върху рамото му. Понякога изборът не е дали да рискуваш. Понякога е само кой риск ще избереш. Магьосникът затвори очи. Тялото му трепереше, но той вдигна глава. Добре, каза. Но нека всички запомнят, че бях категорично против. И той произнесе думата. Не една, а всички. Цялата поредица от заклинания, които бяха заключени в него, се изля като река, която най-сетне е разрушила бента си. Гласът му не звучеше като глас, беше хор от хиляди езици, които пееха заедно. Пещерата избухна в светлина. Не бяла, не червена, не черна, а всички цветове наведнъж. Те се вплитаха, преливаха, изгаряха тъмнината като платно, хвърлено в огън. Вратата изкрещя. Самата и същност се разпадаше. Сенките, които вече се бяха протегнали навън, се извиха в агония и бяха засмукани обратно, докато цепнатината не се затвори с трясък. Настъпи тишина. Светлината угасна. Рин Суинт лежеше на земята, без сили. Очите му гледаха в тавана, но нищо не виждаха. Дъхът му излизаше на пресекулки. Бетан коленичи до него. Жив ли си? Попита тя. За сега, прошепна той. Което е повече, отколкото очаквах. Двуцветко се усмихна, сякаш всичко беше приключило прекрасно. Какво невероятно приключение, каза той. Представяте ли си как ще го разкаже вкъщи? Никой няма да ми повярва. На мен също не ми се вярва, а аз бях тук, изръмжа Рин Суинт. Съндъкът затропа весело, като доволен куче. Пещерата бавно се срутваше, но вече не от ярост или тъмнина, а от умора. Камъните падаха спокойно, като завеса след представление. Тримата излязоха навън през процеп, който се отвори в последния миг. Когато стъпиха на повърхността, ги посрещна нощно небе, обсипано с звезди. Светът беше оцелял. Рин Суинт се отпусна в тревата. Добре, каза той. Оцеляха и светът, и аз. Това е най-голямото чудо от всички. Сега, моля, оставете ме да спя поне седмица. Бетан се усмихна, а Двуцветко вдигна ръце към небето, сякаш поздравяваше цялата вселена. Зад тях съндъкът затропа крачета и отвори капака си. Отвътре за миг проблесна светлината, която беше помогнала да победят сенките. После се скри отново, сякаш казваше. Тайната остава наша и някъде далеч в безкрайното пространство огромната костенурка продължи да плува, носейки 4 слона и целият диск върху черупката си. А в един ъгъл на този странен свят един уплашен магьосник, една смела девойка и един невъзмутим турист седяха заедно. И макар че никой от тях нямаше да си признае, всеки знаеше истината. Истинското чудо не беше в думите на древните заклинания. Истинското чудо беше, че бяха оцелели заедно. Ако тази история ви е потопила в друг свят, споделете ми в коментарите. Коя книга бихте искали да чуете следваща? Харесайте видеото, абонирайте се за канала Легенди край огъня и натиснете камбанката, за да не пропускате нови приказки и приключения. До следващия пламък на нашия огън.